Здравейте от село Гинци. Много пъти съм ви разказвала за нашето село през лятото и неговите забележителности. Но сега се включвам, така да се каже, от местопрестъплението почти, да ви разкажа какво знам по случая Петрохан. Първо искам да ви кажа, че не трябва да вярвате на това, което ви казват, че тези хора са били рейнджери, които са опазвали гората, грижили са се за сърничките, за еленчетата, за доброто тук на хората. Не са били изобщо такива хора и те не са направили нищо за селото. Аз иначе щях да ви кажа още лятото, да покажа, ето, нали, такива благородни хора има в Гинци, това са помогнали, това са направили. Но те нищо, нито една чешма да са построили за селото, нито нещо по пътя да са направили, нито да са помогнали на някой от жителите на селото, тук има нужда. Абсолютно нищо. Каквото е направено, то сте направено доколкото е могъл местният кмет с сили тук на държавата, но тези хора при толкова дарения, които са имали, никакво присъствие в селото и никаква помощ. Ще ви разказвам и допълнително, научих и много други неща. Ще ви разказвам от утре. Довиждане и горе главата.